искам да ви запозная с уникалните възможности на магнитно-резонансния томограф Магнетома Ванту на фирма Siemens, който нашата лаборатория притежава. Аз съм доктор Гарванска, медицински управител на образно-диагностична лаборатория МТЕК, намираща се на партерния етаж на Университетска многопрофилна болница за активно лечение и спешна медицина Пирогов. Някакъв дискомфорт, нещо да не ви е удобно? Всичко на... Готови ли са да влизам? Да. Този високотехнологичен модел на фирмата Siemens ни дава възможност да провеждаме изследвания до сега непознати в страната, а именно изследвания на сърце, на кръвоносни съдове, целия гръбнак, от шийната до поясната област. Ние всички много се радваме, че българското население има възможност да се ползва от този апарат, както в рамките на здравната каса, така и по желание на пациента. Цената на платените пациенти е в рамките от 290 лева за област до 950 лева за изследване на цялото тяло. Как се чувствате? Приключихме изследването, можете да се отпуснете, сега ще ви свали от нас. На този уникален за България апарат работи екип от висококвалифицирани медицински специалисти с дългогодишен опит в образната диагностика. Не се наложи да ползваме плани и бутончето. Да, но е спокойно. Ние работим от 8 часа сутринта до 8 часа вечерта, а при необходимост и нужда на пациентите от това и в съботните, и в неделни дни.